бъде много по-активен. Но така си избрал тактиката, както за сега му е печеливше до сега, защото спечели първия сет. Втория тръгна за съперника. Използвам поводата да ви разкажа какво става на целият турнир през седмица, в която Boes Plus и Film Plus HD предаваме за много големи турнира в категория 500. Дубай и Акапулко. Дубай вече завърши с 6-та титла там за Роджер Федерер, който спечели финал срещу Самър Чеха. А тук пълна схема от 32-ма.